Доцент Георги Йорданов ни е на гости в качеството му на ръководител и части от другия комитет. Имаме два пандемични комитета, но най-вече като заместник здравен министър. Добро утро и добре дошли. Добро утро. Здравейте. Много въпроси. Да започнем с нещо, което преди малко се чува в нашия ефир и вие, предполагам, работите с такива прогнози, математически модели. Според професор Кунчев, към 19-ти е възможно да имаме 100 000 заразени от по-лекия, но много бързо разрастващ се вариант на Омикрон. Това 100 000, той направи оговорката, че няма как да има капацитет да се направи такова изследване, но толкова ще бъдат поразените. На база на това болниците смятате ли, че ще се препълнят и кога? Първо искам да поздравя и аз тези, които носят най-разпространеното българско име и да направя една реплика на колегата, който преди малко представи времето и каза, че се очаква горещо празнуване тази вечер. Моля ви, избягвайте груповите събирания. Самоограничавайте се, защото това е една от най-ефективната форма на вируса да плъзне сред големи групи от населението. Разбирам празника, разбирам настроението, но без социално самоограничение няма да успеем да преодолеем пандемията. Сега по данните, за пръв път ли ги чувате или ги знаете и се съобразявате с тях? Данните, математическите модели са едно нещо. Там искам да кажа, че те хващат и или се опитват да прогнозират разпространение на вируса в такива групи от населението, които даже някои от хората въобще не разбират, че са заразени. Това се показа и при нашите изследвания в другите страни. Какво е обаче положението в нашата страна? Наистина, данните, които представи господин Кунчев, ако не се лъжа, бяха точни, що се касае до днешното състояние към 7 януари тази година. Ние наистина сме в подножието, самото подножие на пика, като поддържаме едно плато в последните няколко дни, между 5 и 6 хиляди души. Ма то самото подножие е високо заради опашката на делтата, което това е притеснение, защото обикновено в тази част от прогнозирането тръгваме от по-ниско ниво. От по-ниско ниво. Ние сега тръгваме от по-високо ниво. Тоест, маржините, че имат ли място за тези 100 хиляди, от които някои ще се усложнят? Тази цифра е апокалиптична, 100 000 на ден. Аз не ви препоръчвам да я съобщавате, защото мисля, че това за тази популация, пък вие преди малко казахте, че сме станали 6 милиона и половина, според мен просто е нереално да работим с такава прогнозация. С кое работите обаче? Защото във Франция са 335 000 за един ден, което те са 10 пъти повече, което отговаря на 33 000 в България. Това ли е реално? Първо искам да кажа, че научните проучвания не само в България, и в Великобритания, главно и във Франция, показва, че тази форма на този вариант на вируса, омикрона, протича зараза клинично, като че ли малко по-леко. Да. Това означава, че ние можем да насочим нашите усилия към лечение на заболелите не в болници, не в хоспитализирани, а в домашни условия, в амбулаторни условия. И във връзка с това ние предвиждаме да увеличим броя на така наречените COVID-зони, където създаваме възможности пациента, който е положителен, всеки пациент, който потърси медицинска помощ в COVID-зона, защото чувства, че не е добре, нещо не е добре с него, първо ще се тества и ако е положителен, там веднага създаваме условия той да не търси своето джипи, където вероятно ще има опашки и затруднения, а там да премине през, да му бъде направен основния пакет от изследвания. Клинична лаборатория, при необходимост рентгенова снимка на белите дробове и нещо много важно, там може да му бъде изписано лечението с тези медикаменти, които са предвидени за лечение на COVID и които реимбурсира здравната каса. Ще го има това? Не. Има го, но не е достатъчно. Имаше много проблеми. Сега организацията точно ще бъде ли направена точно така, че да реално да работят тия COVID-зони? Въпросът беше, че имаше проблеми с заплащането за тези пациенти, които са отрицателни, т.е. те трябваше да бъдат прегледани, но без да има финансова осигуреност на тази страна. И нещо много важно, което е, лечението може да продължи в COVID-зоната. Т.е. не е необходимо за втория преглед, ако се наложи, заболели да отиде в приличния си лекар, отново може да потърси медицинска помощ в COVID-зоната. Тоест, там да проследяват и заболяването му. Ние увеличаваме достъпа до медицинска помощ. Обаче, господин Йорданов, нали не отмествате поглед от болниците, защото ние разчитаме, че ще преминава по-леко омикрон, обаче данните ни до момента са от държави, които са много по-вакцинирани от нас. Точно. Тоест, въпросителната тук е голяма. Ще стигнем до там. Данните, които бяха представени, са точно за София. Наистина ние имаме около 60% заетост на болничните легла. Също висок за тази част от времето на пандемията е висок. Вярно ли е, че има само 38 вчера?
днеска не знам дали са по-малко, само 38 свободни интензивни легла в София. Не, повече са. Колко са? Повече са нещата. Аз, те ми са справката ми е в телефона. По памет са някъде между 90 и 100. Между 90 и 100? Ние получаваме почти езичасова справка. Последните ми данни са от 3,5 вчера. А все пак не разбрах, ако има толкова голям, както става и в други държави, това няма да изна, толкова голям скок на заразените за ден, с оговорката, че малък процент се услужняват, техният абсолютен брой ще е висок. Точно така, да, очаквам. Кога смятате, че ще се запълнят болниците? Ние сме готови да реагираме буквално днес, както се казва. Направили сме необходимото да осигурим възможно оптималния и максималния брой легла, които може да бъдат осигурени. И нещо важно, тъй като имаме данни, че този вирус циркулира в детските колективи, обърнахме особено внимание на децата на педиатричните легла. Защото въпреки, че тук искам да направя една скоба, вие знаете, че ние провеждаме един масов скрининг на детските колективи в училищата, за да имаме параметър, който ни позволява да осигурим присъствено обучение, както го искат по-голямата част от населението. Има ли промяна движение нагоре в данните? Не. Трябва да ви кажа, че данните там са почти негативни. Почти нямаме случаи от деца, които ги установяваме, че са положителни, но тук има едно но, защото имаме впечатление, че това може да се дължи на недостатъчно доброто технологично изпълнение на тест. Защото знаете, че те са с тестове с люнка. Точно, това искам да кажа, да разбирате. Явно, че учителите, родителите не са обучени достатъчно добре. Някак си може би... Тогава, що продължава това тестване? Трябва да имаме основание на тази част от хората, които искат, които ни представят социални моменти за развитието на децата, за тяхното обучение, тяхната социализация, ако щете. И трябва да си признаем това, че няма кой да ги гледа малките деца. Доцент Йорданов, има ли починали от COVID 3 дози ваксина в България? Последните дни вие знаете, че има една мярка на правителството за бустерните зони, която представлява един социален бонус за хората на 65 години. Въпросът е дали има някой, който е починал след 3 дози. Разследва ли се такъв случай, защото имаше и такава заявка? Не, не се е разследва, но искам да ви кажа, че по този начин бустерните зони са мотивирани хората в по-голяма възраст, в по-висока възраст. И естествено, че те са подложени на по-голямо съчетание от обстоятелства, които водят до смърт. Така че нямаме точна статистика. Това искам да ви кажа за бустерните зони, но правим анализ на ситуацията и когато имаме, ще ви кажа. Как няма статистика за бустерните зони? Точна статистика и анализа, да. Защото обикновено при възрастните хора, които в момента казвам, че са мотивирани, над 50% от тези, които се вакцинират в момента, са бустерни зони. Те има своята мотивация. Извинявайте, просто не разбрах. Да. Понеже сутрин показваме една справка, колко от новозаразените са вакцинирани, колко не са, колко от починалите са вакцинирани, колко не са. Не водим тази статистика, в момента нямаме числата. За бустерни зони специално. А защо няма статистика? Отделно не е ли важно? Защото самия Кирил Петков каза, че ще се разследват случаи, при които някой е вакциниран, а пък е починал, за да се види дали нямаме фалшив сертификат. Да. Но тук не става дума за бустери. Тук става дума за въобще вакцинирани хора с завършен цикъл на вакцинация. Тоест, България не знае дали има или няма починали граждани с 3 дози, въпреки че са вакцинирани с 3 дози. Не сме обобщили такава статистика. Да, това искам да ви отговоря. Добре, нещо друго, което прави впечатление през последните дни, около 30 е процента на вакцинирани 30, сред новозаразените. 35,7. Сред новозаразените. Този факт дали го анализирате, дали се дължи на малкия процент бустерни дози, въпреки че не го знаем колко е точно. Дали се дължи и на фалшиви вакцинации. Имате ли анализ, защото това ще се използва от хората, които са скептични към вакцините и ще кажат, те не работят. Първо искам да кажа, че в първите дни на годината имаме справка от органите на МВР. В момента има 32 дела следствие за издаване на фалшиви сертификати. 32 медицински центрове, лекари, които издават, знаете, значителен брой.
Така че има, за съжаление, не само България, циркулира тази системата на фалшивите зелени сертификати. А как се подава информация към МВР да разследват случаи на фалшив сертификат, след като не се води статистика на починали с три дози? Тази задача, която ни постави премиера, е съвсем скорошна. Аз просто ги нямам данните, които ние ги събираме данните и обещавам... Просто ги нямате, не че ги нямат. Не, да. Защото... В момента не. Аз искам да кажа, че не сме ги обобщили, но да. Тя е съвсредствено скорошна задача, която ни е поставена. А върви ли вече този процес наистина при такъв случай? Плюс трета доза, осложнение, смъртен случай и разследване. Да. Това случва ли се реално вече? Да, защото по този начин се изкривява статистиката и ние нямаме верифицирана информация за наистина за случаите, които са вакцинирани, но са е получили инцидент. Колко такива сте подали? Аз ви казвам, че има 32 дела. 32 в момента, които върват делата. Да, до момента. Искам да кажа, че на българските граждани, че ваксината не е панацея. Тя не ви пази от заразяване. Но тя има няколко предимства, едно от които, че подпомага по-лекото клинично протичане на заболяването. Не случайно в страните, където има масова вакцинация, като Израел, като Англия, като Франция, виждаме, че нещата протичат по-леко. Което не създава проблеми, защото трябва да ви кажа, например, днеска ще каснат 1200 англичани, които отиват на ски ваканция в Банско. Какво ще ги правите? Голям проблем, но от днеска пък сутринта ние въведахме една ограничителна мярка, която казва, че тя е синхронизирана и с 24 от европейските страни. Тя казва, че освен зелен сертификат, има и необходимост от PCR, 72 часов PCR. Добре, това добре. Обаче кажете това с вакцинационните пунктове, кога ще го оправите, защото и тази сутрин гледахме снимки и от Русе, и от Велинград. В Велинград вакцинационен център работи между 8 и 10. Ако за вас е приоритет наистина вакцинирането и имате амбицията 300 000 още ново вакцинирани, необяснимо работно време. Русе, огромна опашка, ето нашите зрители виждат в момента този кадър. Ние работим с регионалните структури, които определят необходимостта от разкриване на допълнителни вакцинационни пунктове. Готови сме с достатъчно хора и мобилни екипи. Готови сме, ако има хора в инвалиди, в неравностойно положение, които не могат да излизат от къщи, да изпращаме мобилни екипи, които да ги вакцинират. Ама ето, защо няма денонощни? Трябва да ви кажа, че ние имаме, как да ви кажа, фалшива необходимост от възникване на пунктове. Казва, че има много хора, изпращаме екип и се явява двама човека. Ама, вижте ги, екипа не отива там, където има опашка. Специално в Руси, или отива в не знам, веднага след като излезе, ще потърси информация, защо се е получило това нещо. Знаете, че преди първите дни след нова година, така стана в ИСУ. Там пък се оказа, че няма достатъчно ваксини в един момент. Не може ли да се организира? По принцип има големи болници в по-големите градове, които имат денонощен цикъл на работа. Да. Не може ли да има денонощен достъп до ваксина? Както имаше на много места в Европа. Можем да го направим, обаче опита показва, че само харчим ресурс. Не, няма достатъчно желание. Можем да го направим. Един екип може да стои дежурен за различни неща, но ако няма извънредна работа, така и така са будни и налични тези хора, пречи ли да имат в хладилника ваксини? Господин Николаев, към този етап, нашия начин сме осигурили достатъчно възможности за достъп на българските граждани до ваксина. Вие знаете, че ние сме готови да изпращаме в големи колективи, трудови колективи, в министерства, ако трябва, мобилни, по които да извършат тази вакцинация. Пак казвам, че някъде се получава наплив главно поради бустерната зона, която е със социален бонус на пенсионерите. Това е хубаво, защото показва, че тази мярка работи. Тук обаче вие сте абсолютно прав, че ние трябва да увеличим достъпа, свободния достъп и по-лесния достъп до вакциниране. Ще го направим. Готови сме да ги увеличим, защото наистина ние това последно място в Европейския съюз, ние гоним така с шига малко, ама тя е с тъга Румъния, която ни върви с 1% напред. Кога ще има денонощни пунктове за вакцинация в големите градове? Веднага ще ги пробираме тези пунктове. Ако са достатъчно заети като ангажимент, ще ги разкрием и в по-малките населени места. Последен въпрос от мен, моля за кратък отговор. Следващите мерки какви биха били в случай, че случаите започнат много да нарастват? За да не се изненадваме пак от днес за утре стъпка по стъпка, обмисляте ли какво се прави? Да, естествено, че обмисляме нещата. Готови сме. В крайна сметка това не е първият пик на пандемията.
вероятно с най-голямо внимание следим това, което става в училищата. Защото очакваме след 2-3 дни да видим какво стана след приключване на ваканцията. Тоест пак и когато първо децата влезат. Не, това е защото трябва да ви кажа, че децата разнасят в семействата си вируса и така че една от първите стъпки, когато там се увеличи заболеваемостта, е да применим, за съжаление, към онлайн. При какви стойности затваряте училищата? Това е характерно. Ние проучваме в момента, защото коригираме стойностите, тъй като трябва да оценим клиничното състояние на заболелите и вероятността на вируса. Но стойностите са ясни. Те са около 500-600. Малко ще ги дигнем. Тъй като почти сме стигнали. Да. Те червените, тъмночервените градове са близо, да. Точно. Ние почти сме ги стигнали. Виждате, че контролът не е добър. Сега. Виждате, че има други неща за затваряне. По заведение ще могат да ходят децата. Искам пак чрез вас да отправя едно послание. Само с действията на здравните власти, на контролните органи няма да успеем. Ако ние, цялото общество, не искаме да направим социалното самоограничение на всеки от нас, няма да успеем. За какво става дума? Родителът води детето сутрин на училище. Вижда го, че той е с 37, 5 и 8, сълзят му очичките, киха, кашля, обаче говори на училище. Не може да се разчита на такова нещо. Никой не управлява така кризата. Е. Родителите да си гледат дали му сълзят. Властите, за това са власти. За това така, и стигаме до темата, която казвате контрола. Да. Основният контрол, който е предвиден е от здравните инспектори в районните здравни инспекции. Те са в края на силата си и не стигат. Аз много благодаря от ефира на госпожа Фандъкова, която буквално онзи ден ни предложи да включи и структурите на общинска полиция в София за контрол. Сега работим с Българска агенция по храните, които така и така правят контрола на заведенията, да ги използваме и за контрол. Но включвайте, защото обяснението на края на силите си са не обяснение. И лекарите са на края на силите си, обаче трябва да продължат, нали? А разбирате, че ние сме с ограничени възможности. Ако нямаме подкрепа от обществото, трудно ще премине. Добре, благодарим ви, доцент Георги Руданов, заместник министър на здравеопазването.